Дърветата пукоти имаше, докато земята така се тресеше и дърветата скърцаха, слизаха надолу към дерето. Държавата на крак заради бедствието в Родопите. Възстановяването на пътя Пампорово-Смолян може да отнеме години. Прави проверка и на обходните маршрути. Могат ли да поемат по-интензивен трафик? С очакване за ново правителство до дни. Какви нови мнозинства са възможни в парламента? Ще говорим и за старта на мотосезона. По-бавно карайте. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте! Започваме с новините около бедственото положение в Родопите. Щетите от свлачището, което отнесе пътя Пампорово-Смолян с огромен мащаб. Свлачещата се земна маса погълна асфалта, прекъсна газопровод и повлече електрически стълбове. Това е моментът, в който масивът с огромни борове буквално тръгва по склона в района на Райковски ливади и минава през пътя. Според експерти, районът е познат като едно от най-големите свлачища на Балканите и в годините е укрепван в различни участъци. По първоначална прогноза, възстановяването може да отнеме години. За всичко това ще говорим сега с репортерите на Нова. Започваме с Благой Бекриев, който е на мястото още от ранните часове на днешния ден. Благо, слушаме те. Здравейте! Като след апокалипсис, така изглежда местността Райковски ливади на най-натоварената отсечка в Родопите. Пътят Пампорово-Смолян. Свлачището, което е най-голямото на Балканския полуостров и е с размери 5 декара, продължава да активно твърдят властите. Днес беше установено ново напукване на асфалтовата настилка на 200-300 метра от тук. Според експертите, които днес извършиха оглед на място, най-вероятната причина за свличането на тази огромна земна маса е преовлажняването на ската. Властите отхвърлят версията просмукване на вода от близкия язовир да е причина за срутването на тези хиляди кубици земна маса долу в дерето, която повлече десетки огромни борове и няколко електрически стълба от осветлението в района. Но ето и още подробности. Първи сигнали, че нещо се случва, се появили още около 8 сутринта. Подаден е сигнал за пукнатини в асфалта. Движението е спряно. Час и половина по-късно 5 декара боров масив буквално тръгват през пътя. Свидетел на бедствието става Георги. Сутринта се минаваше по пътя, минахме от тук, вече някъде около 4-5 часа. Всичко се свлича надолу в дерето, отгоре тръгва и дърветата пукоти имаше. Просто земята така се тресеше и дърветата скърцаха, слизаха надолу към дерето. Да се надяваме, че това са само този път дървета, за следващия път да се молим на Господ, че да не сме ние хората. Свлачището повлича пътя, прекъсва електропроводи и газопровод. Насочихме усилия да спрем газоподаването и да не възникне евентуален запалване и взрив. Риск за хората няма, това е най-важното, но сами виждате, че това е апокалипсис, бих казал. И обявихме бедствено положение и поради причина да може да развържим ръцете на АПИ, на другите институции, бързо да вземат мерки. В района има и недовършена сграда. Тя е изградена преди повече от 15 години от чужд инвеститор. И сега е в риск също да се срути по склона. Свличането е, че се намираме в свлачищен район, който е известен. И той е огромен свлачищен район. Някои казват, че е най-големия в България, други, че и на Балканите. Преовлажняване на ската. Това е причината за огромното свлачище, смятат експертите, които бяха изпратени за оглед на място. Предполага се, че е активно. То е изтек, то буквално тече. Да се види откъде да се подхранва вода и така. Трябва да се проучи. В момента дори е опасно да почне да се работи в него. В първите часове след активиране на свлачището се появи съмнение, че проблемът може да идва от близкия държавен язовир, който се стопанисва от Пампорово АД. Това
е язовирът. Водата му се ползва от оръдията за производство на изкуствен сняг. Втори ден специалисти обследват стената му и твърдят, че спукване няма. Това, което се твърди, че има пряка връзка между свлачището и язовир Пампорово, който се стопанисва от Пампорово АД. Всякакъв подобен тип твърдения са несъстоятелни и преждевременни към момента. Всичко е стабилно, язовир е пълен, нивото е стабилно. Имаме изтичане, сега то е формално, но ще го кажа около 60 литра в секунда, което не е кой знае какво. Една от целите на властите сега е да бъде изграден временен път над самото свлачище. Към момента мислим за едно алтернативно трасе, което е може би на обхода около километър и половина над нас горе. Вижте, целите Родопи са в това състояние и в тази опасност. Местните хора наистина са свикнали, няма паника, приема се за част от ежедневието, колкото и да е неприятен този случай.